Здравейте! Името ми е Лина Мухидин. С смесени корени съм, тъй като майка ми е българка, баща ми е от Дамаск, Сирия. Владея два чужди езика, италиански и английски, но най-голямата ми страст е актьорското майсторство. Имам опит пред камера, а се занимавам също така и професионално с войсовър. Други мои таланти са джиу-джитсуто, йога, плуване и много други. Ще се радвам да работим заедно.